Днес ще ви разкажа за една от най-мощните лечебни гъби в света, а именно гъбата рейши. Що е то гъба рейши, защо се използва и кой може да я използва? Ако искаш да разбереш, остани до края. Използвана е повече от 2000 години в традиционната китайска медицина. Това не е обикновена гъба. Тя е адаптоген, което означава, че помага на тялото да се балансира и да се справя с стреса. За какво помага? Подсилва имунната система и прави организма по-устойчив на вирусни инфекции. Намалява физическата и психическата умора, подпомага нервната система и намалява тревожността. Подобрява качеството на съня. Много хора споделят, че заспиват по-лесно и се будят по-отпочинали. Има силно противовъзпалително действие. Полезна е при хронични възпаления, ставни болки и автоимунни състояния. Подпомага работата на черния и белия дроб и детоксикацията на организма. Подобрява състоянието на кожата, акне, зачервявания, чувствителна кожа. Подкрепя хормоналния баланс и може да помогне при предменструален синдром, смяна на настроение и емоционално напрежение. Допринася за по-ниски нива на холестерол и по-добро кръвообращение. Подпомага белите дробове, подходяща е за хора с алергии, астма и чести респираторни проблеми. Има антиоксидантно действие, предпазва клетките от стареене. За кого е подходяща? За всички хора под стрес, хора с натоварено ежедневие, студенти, работещи, хора с ослабена имунна система, проблемна кожа, хронична умора, както и за всеки, който иска да се чувства по-спокоен и по-енергичен. Рейши не действа моментално. Ефектът се натрупва. Колкото по-дълго я приемате, толкова по-осезаемо е действието й. Ако искате по-силен организъм, по-чист ум, по-добър сън и повече баланс, рейши е едно от най-силните натурални решения. Пишете ми или